Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. 4390 са новите случаи на коронавирус при направени 11068 PCR теста. Това означава, че положителните проби са близо 40% от всички изследвани. В болници се лекуват 4176 пациенти с коронавирус, 280 са в интензивни отделения. Излекувани са 516 души, но още 80 не са преборили болестта. В София отново има най-много новозаразени, 1318, следва Пловдив с 471. Все по-бързото разпространение на COVID-19 у нас наложи здравните власти да обмислят затягане на мерките за превенция. Сред предложенията са нощните заведения, остават затворени до края на месец ноември, а за останалите да бъде въведен вечерен час. В денят започва кардиологът професор Иво Петров коментира, че новият модел, който беше въведен от Здравното министерство, триажни центрове да поемат първичния преглед и разпределението на пациентите, ще даде възможност на болниците да се съсредоточат върху лечението. Според него, при усиленото разпространение на заразата, все по-трудно ще могат да се отделят симптомите и лечението на повечето заболявания от коронавируса. Повече ще срещаме пациенти, които ние смятаме или би ни се искало да си мислиме, че имат симптомите на основното си заболяване, но се оказва, че те са провокирани допълнително от COVID. Аз не препоръчвам при леките симптоми задължително да се ходи в болницата или да се ходи в тези триажни центрове. Когато евентуално напреднат тези симптоми, може би да, трябва да имаме присъствен преглед. Това са активните кислородни видове от типа на ионизирания кислород, също имат предпазен ефект. Активни кислородни видове не само, че унищожават вируса, те имат благоприятен физиологичен ефект върху човешкия организъм персе. Повече от 400 души за денонощие са починали в Испания в следствие на COVID-19. Това е най-големият брой смъртни случаи, откакто втората вълна на пандемията засегна страната. Здравни експерти не изключват ново увеличение през следващите дни, но подчертават, че е налице трайно стабилизиране по отношение на новите случаи. На 25 октомври Испания обяви извънредно здравно положение, което включва вечерен час. Унгария, която също отчете негативни рекорди на заразени и пациенти в болница, разшири мерките срещу разпространението на коронавируса. Забранено е излизането между 8 вечерта и 5 сутринта. Намалява се работното време на магазини и услуги. Ресторантите ще работят само с доставки. Хотелите ще приемат само бизнес клиентите, но не и туристи. Университетите и гимназиите преминават на онлайн обучение, докато учениците под 14 годишна възраст остават в клас присъствено. Всяка седмица ще се правят тестове на служители в болници, училища и детски градини. Повече от 15 000 норки са умрели от коронавирус в Съединените американски щати от месец август до сега. Около 10 ферми са под карантина до изясняване на случая. Здравните власти по света смятат, че бозайниците от този вид пренасят мутацията на COVID-19. Това може да представлява потенциален риск за хората и най-вече за бъдещата ваксина срещу вируса. Миналата седмица Дания взе решение да унищожи близо 17 милиона норки. Датският министър междувременно призна, че е било грешка избиването на здрави животни. Под въпроса и дали правителството е имало правно основание да изиска крайната мярка. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.